Центърът за спешна медицинска помощ получи 27 броя медицински чанти. Дарението е предоставено от Обществен дарителски фонд Стара Загора. То стана възможно благодарение на средства, набрани по време на Международния кулинарен фестивал, който се проведе на 12 май 2016 година в Мол галерия Стара Загора. Инициативата стартира от Стара Загора, в много добро партньорство с община Стара Загора, разбира се, и с Търговско-промишлена палата. И така с общи усилия имахме и други партньори в инициативата, успяхме да събереме средства и днес вече да осъществиме до края кампанията и да дариме това, което събрахме като средства, да го дариме за нуждите на спешен център Стара Загора. Срещу минимално дарение от 3 лева в подкрепа на каузата, посетителите на събитието можеха да дегустират местни специалитети, чудесни вина и напитки и кулинарни специалитети от страните участнички, приготвени по време на презентациите. Дарения предоставиха и фирми от Стара Загора. С набраните средства по време на фестивала по желание на Центъра за спешна помощ бяха закупени два вида медицински чанти, с които да бъдат оборудвани линейките на центъра. Самия смисъл на едно такова дарение е много важен. Смисъл такъв като благородна идея за когото иде. Както и да се направи в помощ на някого, на организации или се на хора, няма значение, но е много добра идея, много благородна идея да се прави. Сега в този случай са го направили за нас, заради което много им благодарим. Разбира се, че колегите ни имаха много голяма нужда от това и от много време чакаха тези чанти и много се радваме, че най-накрая се случи благодарение на тях, защото ние се мъчихме, но при нас е малко трудно финансово, но това за нас е много, много добра идея да се помогне по този начин. И много благодарим на всички отново за всичко това. Разбира се, че смисълът е много повече от самите чанти. Стара Загора беше първият град домакин на Международния кулинарен фестивал. Фестивалът бе организиран като партньорска инициатива между Министерство на туризма, GTC България, Кулинарна академия HRC, Международен женски клуб и 20 чуждестранни посолства у нас. Идеята на фестивала беше кулинарните традиции, обичаи и многообразието на културите на света да бъдат мост за партньорство и развитие. В инициативата се включиха над 20 посолства, които са базирани на територията на нашата страна. Стара Загора беше откриващото събитие. Инициативата се проведи в още 7 града в България. И така на местно ниво всяка една ние трябваше да решим точно за какво да бъдат дарени тези средства. Единодушното ни мнение беше, че ще бъдат дарени за Центъра за спешна и неотложна медицинска помощ и крайна сметка самото дарение днес вече е факт. Обществен дарителски фонд Стара Загора, заедно с Международния женски клуб, отговаряха за набраните дарения по време на този фестивал. И ние имахме задачата да реализираме дарението, т.е. да поръчаме чантите и удоволствието днес, заедно с нашите партньори, да ги предоставим на Центъра за спешна медицинска помощ. Партньори на събитието в Стара Загора бяха Обществен дарителски фонд Стара Загора, Търговско-промишлена палата и Община Стара Загора.